Така, отивам аз в моята поща и бъркам в моята дупчица и това, което намирам е някакво такова писъмце. И всъщност решавам да го отворя, обаче нещо изгрохтява отвътре и аз се оплаших и затова го опаковах отново. И сега обаче трябва да го разопаковам все пак, за да видя какво има вътре, но тъй като нещо грохти, трябва да се подготвя малко по-специално. И за целта тук имам неща, които трябва да се внимава. Може да е бомба, може да има отрова вътре, не знам какво. Но сега предстои да разберем, но първо safety first, health and safety, трябва да се внимава. За това се подготвям. Нагласил съм си инструменти, въпреки че пинцетите някъде са изчезнали, но какво се прави? Трябва да се рискува все пак. В крайна сметка подготвям се за разопаковането. Така, първо може да погледнем отгоре какво има. Пише тук нещо зелено, митница, полиции, истории. Тук пише air. Нали? Air. Air означава въздух. А mile е вестоносец. Въздушна вестоноска. Така, пар авион. Пише, че пристига от къде? От Австралия. Австралия. Не знам как точно се произнася. Изпратено до мен. Добре. Само че като го отворих и нещо се чу отвътре. Странна работа. Така. За целта тук имам. Това е нещо, което имам, за да се опитам да го отворя. Нямам пинцети. Се надяваме, че ще оживее и няма да ми изяде това нещо, което е вътре. Така. Трудно. Залепил съм го здраво, тъй като беше страх. Премахвам първата частичка. Така, предстои да отворя. Оп, лекичко. Хоп. Да вземе да гръмне. Хоп. Сложна работа. Така, внимателно. Това е почти хирургична операция. Почти. Така. Сега никакви звуци не се чуват и нищо не се издава. Да го гледам отново отзад, да не излезе от другата страна. Не, тук е затворено. Добре. И съвсем внимателно трябва да извадя съдържанието от пакета. Леко и внимателно да не гръмне, може да е бомба. Така виждаме какво е това, някакво парче животно. Вау. Айде видим. Няма друго. Интересно. Какво ли е било това нещо, което е изгортяло? Тук намираме, какво намираме? Някакви извънземни, какво? Това са някакви животни, сигурно. Пингвин, гущера. Това е от... разбирам. Тук има написано някакви неща. Какво пише? Не успях да ти пратя цяло кенгуру. Какво? Как бе? Аз исках кенгуру в кашон. Разбирам. Добре. Дано да няма тук бомба или отрова. Може би това е отрова за кенгуру или не. Това прилича на мишка, между другото. Може би отрова за мишки. Аз няма да се отчудя никак. Добре. Лекичко. Да погледнем. Уп. Окей. Така. Това ще да е някаква отрова.
да премахна каква е тази оризова хартийка. И... Аха, ясно. Добре. Значи всъщност това е било нещо, което е изключало. Явно съм го натиснал, ама... Да. Благодаря много. Имаме едно животинче, което изваждаме от тук и... Йей! Мерси! Иу! Това е от истинско кенгуру. Иу! Че това е парче от кенгуру, кожата му. Тоест са го убили. Добре. Странни вкусове имат австралийците явно. Ясно. Alright. Yep. Ами, мерси, благодаря много.